И здравейте хора, аз съм Ендра ТВ и ще поразцъкам Clash Royale. И днес съм адски доволен, защото преди малко минах целия Fireball евент. Чуете си как го минах това, като то беше адски трудно и what the fuck беше. И сега ще ви кажа как, с кой дек, и препоръчвам ви този дек. Наистина, този дек е адския. Само пускате... Да, после ще ви обясня сега. Ето го дека. Опа. Ето го дека, с който играх. Декът ми е Fireball, Стрели, Далок, Електро, Nightwitch, Lumberjack, Бандитка и Executioner. Тези карти са прекалено силни. Тук обаче тествах, реши да тествам на стрелите да сложа майнера. Пак ми свърши работа, много добре беше. Перфектно беше. Сега, ето сега. Това тук е... Какво, дефит ли? Кога съм го дефит? Тук не съм дефиднал нищо. Да, бе, тук се бих на тя. Да, бе. Добре, what the fuck? Чакайте сега малко. Нещо не мога да разбера. Как на Fireball евента един път съм загубил? What? Брат, аз нямам нито една загуба, бе. Не знам, а това е бък. Това определено е бък. После ще покажа снимка. Нека започнем с ето. С първата атака, с този дек. Та атаката е what the fuck, защото е бъгната и не знам защо показва 3 на 0, тъй като аз направих нещо. Чакайте, това не е... Чакайте малко, бе. Абе, аз къде е, чувам чак? Чакайте малко. Ето го. Това е битката номер 1. Ето битка номер 1. Значи, Nightwitch е прекалено силна карта, вече желая тази карта колкото се може повече. Електрото е много хубаво. Тяга две карти и бандитката най-важно. Тия три карти просто, ако дойдат при мене, направо ще къртя с тях, ще къртя. Тук беше малко тъпичка идея да сложи Nightwitch точно зад колата, тъй като имам Fireball. Тук малко, чак за малко да падна, обаче не се дадох. Така, гледайте битката, наслаждайте се. Ако звука е силен, и така ще намаля. Тук пуснах бандитка защита, защото нямах какво да му пусна. Един Executioner беше така добре да пусна, защото ето принцесата замина. Ето виждате ли, Executioner също е хубава карта, въпреки че не съм 9-та арена да го взема, а пък иначе е хубава карта. Тук пуснах Lumberjack, защото спира електрото. Успя малко Димиш май да направи по кулата, само един път ме удари. Да, един път успя, не можа втория път, защото кулата на време го удари и не можа втория път. Затова това е първият път. Винаги получвам вече с Nightwitch. Първо слагам Nightwitch, после като е Nightwitch, тук малко направи грешка, защото го сложих по най-тъпия начин. После като е Nightwitch така, искате отпред бандитката. И бандитката върши цялата работа и Nightwitch отзад помага просто. Обаче тук тази тактика още не сега знаех, нали, защото това е първата битка. И Fireball почти ще е 7 левел, 7 левел брат, Fireball ни прощава. Тук хубаво беше, че пуснах Fireball, защото хем той Nightwitch му замина и другия му Witch замина. Вижте. Неговата кой е по-източна отколкото моята. Моята почти не е докосната. Само 400 демидж е направено. Тук реших да използвам майнера да го пусна, този Bomb Tower нищо не направи. Дали не разбра за какво в този дек се е взел Bomb Tower, what the fuck. Брат, наистина, за какво ти е този Bomb Tower, като този Bomb Tower е... Не знам дали използвате Bomb Tower, но по някакъв път помага. Тук нямах какво направя, затова пуснах Executioner и бандитка. После пуснах Lumberjack за да не направи демидж. След това пуснах си Fireball така, нали, Nightwitch да не направи никакъв демидж. Тия батове, между другото, идва след 16 дни, ако не знаете, батовете. Батовете не знам дали ще ги използвам, тъй като са на едното качи, да, ужас. Виждате, той си добре, играй си той добре картите, обаче аз си играя моите карти още по-добре.
Да, бандитката определено е много силна карта и ще желая да имам. Не знам някой от вас дали има бандитката, обаче ако имате бандитката, ако имате тия легендарни карти, да, не знам, че са много, ако имате тия легендарни, моля да се направите такъв дек. Много е добър за, как да го кажа, турнаменти си. Класен челен. 6 вина без загуба. Само дете не разбрах какъв е ония бък. Ще покажа снимката, всичко ще покажа. Всичко ще ви покажа, както ви обещах. Той Executioner върши много добра работа. Изключително много добра работа. И това фарбол много готино. Всичко е много готино. Сега тук сме в дед матча, където в този дед матч се справих мега добре. Тук малко фил стана с тая бандитка, защото не можа да се удари по бомбтауъра. Тук пуснах, мисля, че да лог пуснах да лога и пуснах един лъмбър, за да разчисти. След това фаербола, за да не направят тия демидж, защото е много лошо ако направят демидж. След това пуснах е така майнера да би. Той имаше там принцеса, но тя не е проблем. И така му вземам кулата почти. После реших да пусна лога. Искам да му убия електрото и принцесата. Пуснах един така екзекюшенър и фаербола и играта приключи. И това беше супер мазната битка. Бях толкова концентриран да направя тези 6 уина. Това беше супер якото. Така, нека с битка номер 2. Ето тази битка, която е 3 на 1. Чуйте сега как стана 3 на 1. Ето как стана сега 3 на 1. Чакайте малко. Нека да влезем. Този път съм с оригиналния профил. Тук си мислех, че ще загубя, ама той вече не мога да разбера защо пуска. Аз пускам точно от дясната страна. Той пуска от другата страна, брат. И не ми спира единици нищо, което е малко тъпо. И аз нямах схода му спра и така, двете николи заминаха. Ама иначе няма проблеми, иначе пак го убих. Тук Fireball трябваше да пусна, защото вижте какво става, вижте Night Witch, вещица Baby Dragon, това е много лошо. И знам, че направят адски много демидж. Тук обаче ми взех кулата, за съжаление. Ама тук не се ядосах нищо, просто давам му да ми вземе кулата. Знам, че имах карти, ама просто така. Извинете, звъняха ми, сори. Така, тук реших да пусна една бандитка така. Той друго остави бандитката да удари. Опа. Той друго... Чакай. Извинявам се пак. Тук пуснах малко Executioner така да направи демидж. Най-туче трябваше да пусна, защото нямаше какво за защита, за да убия москитара отзад, защото нали знаете, че ако има москитар, много лошо става. То слог даже не знам, много добре че удари втория Witch. Night Witch, де. Тук нямах какво да слога за защита, това пуснах електро. Той даже, аз не разбирам, вижте какъв хубав дек има, той достатъчно да ме победи. Обаче, Клечо, той остава, той се остава, брат. Защото той едва не ме докосва. Едва не ми докосва единиците. Тук пуснах Ломбарджака, защото дали няма какво направи, да. Ма уби се пак принца. Не мога верен, че Ломбарджака уби принца, като принца се засилва и прави много демидж. Не знам, но този Ломбарджак, хубаво, че му дигнаха здравето, това е много добре. Това е много добре, че му дигнаха живота и демиджа. Демиджа май го увеличиха с 30% май. Не съм много сигурен, но някъде май към 30% му увеличиха. Тук пуснах Executioner и става много добре, защото ето вижте, направи малко демидж. И накрая Fireball пуснах, нали, за да убия тя, защото там става много лошо. Този Baby Dragon няма скоро да спра. И за защита пуснах една бандитка. После един Lumberjack пуснах. И с лога заедно, защото нали така просто да направя малко така двоен демидж. И вижте, това е играта. Ко? The fuck? Това е играта. И другото, следващия епизод ще покажа следващите битки, защото... вижте битките, вижте, 2 на 1. Ето, 1 на 0. 1 на 0. 1 на 0. Това е. Много съм доволен. Така, време е за снимките.
време е за снимките, които обещах. Отиваме в галерията. Вижте, 6 победи без загуба. Това е било просто бък, не знам какво е било. Ама ето, вижте. Виждате ли? 6 уина без. А ето ги картичи, които ми се паднаха. А това е батерията, омага. Чайче, че аз Чайче, леко се такова това. Между другото, вижте какво стана тук. Бих се с... Аз се пиша супер сил, дори да си профил и се би с някакъв супер сил. What the fuck. Ето ги карти, чакайте, къде ми... What the fuck. Ето честа. Ето и карти, които се паднаха. 500 злато, скелетонс, 13 бомбера и 12 инферно коли. Да, това ще е всичко за това видео. Надявам да ви е харесало. И ще се видим в следващия епизод. Така че, чао, чао.